Да, би страдал и дори би си казал, само ако ми падне. Да, ти мислиш така, защото си човек, но Бог не мисли така. Той не страда за това, че нещо сте взели като кръци, а че вече ви няма толкова близо до Него. Бог казва в Малахия 3 глава от 6 до 8 стих, че го крадеме в десятъците. А ние нека си помислим, дали само в десятъците ще го крадем, а не и в издаренията. Да, също го крадем, без да се осъзнаем. Нека да не бъдем като тълпа, която взима и после я няма, защото тълпата взима това, което е необходимо, но никога не опознава истински Бога. Но Бог не го заслужава, а надеждата не се срамва, защото Божията любов е излана в сърцата ни. Бог никога не се е отърпал от нас, защото ни обича. Ние сме тези, които се отърпваме от любовта му, тогава ни се случват лоши неща. Дори когато някой ни наранява, Бог чувства толкова силна болка, дето някой му върта в зеницата на окото. Затова ние трябва да му обърнем повече внимание, защото той го заслужава. Сега ще видите една сценка. Заглавието е Благословен живот. Едно семейство, което не познаваше много добре Бога, живееха около в света. Ядяха, пиеха и се веселяха. Имаха също и едно детенце, което беше невидно пред Бога и не знаеше какво е грях. Нито пък, че беше болно от неизлечима болест. Един ден, когато детето не се чувстваше добре, се приближи до родителите си и каза: Мамо, лошо ми е. Синко, какво стана? Тогава родителите му го завели на лекар. Тихо де. Изведнъж ще падна нещо, но стана. И когато разбраха, че детето е болно, почнаха да плачат и да викат и не знаеха какво да направят. Попитаха доктора: Какво му има? Кажете. Съжалявам, синът ви е болен от неизлечима болест. Не може да се направи нещо. За съжаление, не може да се направи нищо. Малко му остава да живее. Тогава родителите му паднаха в голямо отчаяние и не знаеха какво да направят. Господине, искам да ви кажа да се подготвите за най-лошото. На синът ви му остават броени дни. Нямаме такова лекарство в медицината. Медицината още не е напреднала в тази област. Но има само един, който може да ви помогне. Кой? Исус Христос, молете се на Бог да извърши чудо и да изцели съвършено вашия син. И една група вярващи, които са разбрали за болното дете, забързани го посетиха. А те толкова много обичаха Бога, с цялото си сърце, с всичката си сила. Мир в този дом, слава на Бога.
каква нужда имате? Защо не го викате? Ами детето изведнъж припадна, заведохме го при лекар и лекар разказа, че няма шанс и да се обърнем към Божия помощ и разбрахме за вас и веднага ви извикаха. Искам да ви насърча и да ви кажа, че за Бог няма невъзможни неща. Бог е този, който ще покаже силата си и Бог ще го изцели за своята прослава. Защото Господ Исус Христос изцелява онези, които вярват. И Господ Исус Христос ще покаже силата си във вашия живот. Добре, нека да се помолим за това дете. Святи Отче, в името на Исуса Христа ние не молим за това дете. Точно сега Боже, да приеме изцелението на силата на Божия Дух. И ние не молим святи духи, заради името на Исуса Христа. Покажи силата си, Боже. И ние не молим святи души, по наследието на Исуса Христа, присъствието на Исуса Христа, да падне върху това дете и да го изцели съвършено в своя душа и тяло. И в славното име на Исуса Христа, молим те святи души, заради името на Божия, в славното име на Царя на Царите, ние ти благодарим, Боже. Амин. Добре, нека Бог да ви благослови и мирът Господен да струва във вашите сърца. Тогава родителите нямаха друг избор, освен да се обърнат към Бог. Нямаше нито един ден, в който да не се молят за изцеление. Докато се молеха, Божия Дух слезна с цялата си слава и с ангелите си, които казваха:
Тогава Бог проговори: оставете децата да бъдат при мен и не ги разбирайте, защото на такива е Божието царство. Тогава не се за детето си стери. Родителите толкова силно се зарадваха, че обещаха на Бога да служат. Ето аз казвам, благодаря ти, че изцели моя син. Благодаря ти, че ми даде отново радост. Обещавам да ти служа за живота си, с имота си. Ще те благовествам. Ще казвам, че ти си Бог и няма друг като теб. Благодаря ти наистина. Амин. Покаяха се, разкаяха се за греховете си, служиха на Бога и всичко беше добре, но за кратко време, за 1 година. И започнаха малко по малко да се отдръпват от Бог. Но Бог не се отказваше от тях, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Но за съжаление, те толкова бяха заети с житейските си ангажименти, че забравиха благословенията и изцеленията, които Бог им даде. Не е да си знае кой е направила. Казах, няма пари, а си купила голяма къща. А върху наси, вчера мъжа казах, че няма пари, а и купи нова ръка. А върху наси да видиш колко е. Тук се говори. Започваха малко по малко стария си начин на живот. Здравей! Здравейте. Къде е нашия приятел? Вътре. Тук съм. Само да се помоля. Чакай. Татко, ти знаеш, нали? Все пак те благовествам там на рождения ден. Знаеш, че съм добър човек. Все пак човек съм, голяма работа. Я не тук, бе, къде ще ходиш?